Здравейте, аз съм Ачки 8 и днес ще снимам World of Tanks епизод 4. Тук с мен е боса пак 66 и Ерик Мининг. Но Ерик Мининг няма да говори за жалост, защото сестричката му може да пречи за клипа. И сега пускаме битката. Той ще пише по чата. Ето боса 66 се обади, ако сте го чули. Ето вижте, ние сме наредени като най-малките. Аз съм 5 левел, Егмин 4 левел и втори левел е боса 66. Почвам на където вървях сега. Алекс е до мене, ние сме сами. Ти си чакай там. Че на вас кога ви зарежа, бе? Защо ти дава лезвие? Така, ама, не бе, на мен още ми зарежа. Да, ето ви. Аз съм при по-големите танкове, ви сте при по-малки. Майко, ви къде сте чак? Хора, няма да минаваме оттам. Ще минаваме през полето. Просто наследвайте. Да ви изчакам ли? Така, чакам ви тук. Айде, идвайте. Да се стои мъничко там. Нищо, че мъничко май си. Добре, да ги разбием. Ето и Ерик Мининг се обади от чата на играта. Той може да говори. Следвай мамене. Аз следвам Света, че следваш. Ама Ерик Мининг е много по-силен от тебе. Да, ама аз съм по-голос от него. Ама на един удар си погубен от него. Чакайте, бе, къде сте? Ма ми следвай ли? Ето тук. Сега тръгвам аз. Не, съм бърз. Не, сега. Ерик Мининг, тръгвай само... Кой ма Тръгвай само напреде. Аз съм един Добре. Следвам ви вас. Добре. Ще минем Но през вие се полето. изстреляхте. Точно... Окей. Той боса 66 се изстреля. Добре, минаваме полето, защото остава. Вече е запля... Вече сме забелязани. Аз съм риб. Не светло. Не си рип. Добре, тези не вършат тук, нали знаеш? Може няма да помня. Какво бе, човек? Как се заклеиш, че Алекс я му помогни, бе? Нема го чупи, Алекс. Чупи за тебе. Аз стигам да му помогна, защото е заклещи. Чакай, бе. Горе виж като малко момиченци, гледай. Чай в момента да не те ударя изведнъж, че тогава ще става лошо. Давай, откова? Чакай, бе. Как ще да те измъкна? Промени, ние ще умрем заради тебе, ти. Не става. Дай да го стрелна. Просто спици. Какво? Бе, Алекс. Ма аз не знаех, че ще го гръмна целия. Ти си зъл. Бе, както и да е, сега да тръгваме. Извинявай. Има Не човек знаех, в че и толкова ми красите. е мощно. Радиото. Аз му казах, че си силен. Той не ми вярваш. Той пък откъде минява? Махни са джихадист. Джихадист, аз съм джихадист. Аз съм умел първо. Ела ми тука, ела тука. Бой, точно като мине. То с много бяга, човек. Точно като мине. И аз го ударих. Кой го уби? Светло щях да го ударя. Ма не го ударих и аз. Иш, минус 1. Защото ти уби боса 66. Памен покълна. Мама, чакам. Ти уби боса 66, Пак нали да не може да са... Не, трябва Аз да не го знаех, че е оставим там толкова слаб. Трябваше да го Аз оставим даже там, не исках да го примерно. убия, аз исках малко да го стрелна и ти. Да, гледай, аз минавам през всичко като... Бърмашно. Може ли да мина през всичко и те просто и... Май. Не. Значи на това мап вече ще знам, че няма вина тук. Дай по-бързо. Що кой ще ти минава? 6 на 6, айде, кой ще спечели. Хора! Видях нещо смачкано под веригите ми. Да, видях. И аз. Цял камион.
Сега ако удариш някой просто представям си го. Не, аз никой не мога. Чакай, аз не мога ги прихвана. Виждам ги, ама не мога ги прихвана. Аз мога да ги Ей, вие сте Ама ти два. си подобрен, пак аз не съм с този танк, много не съм подобрен. А аз се забирам за друг танк. Ага. Ти му остана. Ходиш, На къде ходиш? Там, айде бързо отиваме да превезем базата. Ще ми се движим точно по... Те май ще ни превземат. Ти сега към нас се движат или към... Май към... Ама ние сме ходили към тяхната база. Алекс! Нали знаеш, че и те те чуват? Наляво. Нали знаеш, Да, че и ама те те чуват? те не ме разбират. Как не те разбирате? Много добре. Някой ако ме разбира да каже аз. Да видим. Ай сега всичките. Аз... Аре ние превзем Горе. бързата. Базата бързо преди тях. Аз. Ай бързо. Чакай. Ма не съм англичани, ти няма да разбират колко боли. Имат ли галбици? Значи някъде близо ще има галбици. Някъде ще ни ударят. Никой няма да го ударят. Алекс, айде бързо. Върти са в кръг. След ако натиснеш левата ми пътя, ще се увеличи скоростта. Знам. Help me! Ех, те страни, иначе... Трябва, виждаш. Ай бе, ела тук бе, Алекс! Ти унежен за Не фатия, бе! мога! Загледаш се така. Ти... Ето го, ето е галбицата. Откри галбицата. Те ще победят, защото... Няма да завадим базата. А! Имаме шанс, Алекс, ела бързо тука! Бой. Ти ще му видя точно къде е. И ти случай това, като ти ми се завалява. Чакай, 42, 44, 46. Не. Няма да е... Те са повече от един човек. Пък аз съм само един. Алекс, помогни бе! Абе, заклещен съм, бе! Как мен е програманго. Вие само ставахте двамата от отбора. Виж как ме покълна! Ими? Като биваш теста. Гоби! Ма ще стрелям нагоре. Дай си да вдигнем бяло знаме. И тая проклета галбица ме уби. Доказва, Го че... обиждат в чата, бе! Ими, защото... Как? Защо се заклещи нарочно? Ако не ме бяхте убили, тя да помогна. Не нарочно. Абе, не е нарочно. Добре. Както е, това беше от мен Ехминин Кинг и Боса 66. И чао!